Как много сте? Си хубава. Аз съм Силви, приятно ми е. И на мен ми е приятно. Габи съм аз. Приятно ми е. Малък лебед. Здравейте. Това са таро карти? Това са ангелски карти, любовни. Валерия съм аз, приятно ми е. Аз съм Силви, приятно ми е. Истината е, че местата за сядане все повече намаляват, момичета. Не знам как Алек ще избира. Аз се чувствам уверена в себе си. Знам, че съм красива, знам, че съм умна и интелигентна. Чувствам се като Афродита, богинята на любовта и красотата. Тези карти на мен са ми много познати. Аз обичам да си тегля. Може ли сега да си тегля? Може ли ще си тегля? Страст. Паднати са страст. Чакайте, вие почнахте да си гледате ли? Еми, момичета, не се притеснявайте, ще имаме достатъчно време заедно. На всяка една ще обърна индивидуално внимание, която има желание, може да идва на консултациите. И изведнъж, както вечерта е, върви просто по мед и масло. Ще ни гледаш на карти ли? Идва една шумна дама, ако мога така да нарека. Мале! Трябва да ни теглиш! Але, кой ще избере? Толкова силно говореше, че буквално си бях казала, че ако видя такава невъзпитана жена, изобщо няма да й обръща внимание. Тя толкова крещеше, толкова крещеше. А ти що с корона? Чай аз да питам, нали така, защото ми е много интересно. Що съм с корона ли? Да. Защото е кралицата. Това е нашата кралица. А ти си кралицата, майка на кошера ли? Вожда на кокошера, на курника, сета. На курника, ама то сета, ама. Така като мен, не се починяват на вожда, какво правим? Еми, ти ще бъдеш черната овца. Няма как някаква пикла на 20 години да се провъзгласява за кралица на къщата и още повече аз да изслушам нейните заповеди. Това е абсурдно. И е... няма как да се случи просто. Защото аз викам без корона, викам аз ще на кралицата на курника, ама то ти служила короната. Ти си станала, аз тук с птичите пера, викам аз ще му. Толкова беше грамогласна, че аз буквално не можех да си чувам мислите. Нашия разговор става много високо интелектуален вече, според мен. Трябва... Не за две руси, нали? Да, според мен. Дай да го смениме. Според мен трябва да го прекратим и аз съм на това мнение. На здраве. И ми на здраве. Как се нарича термометър за простотия? Момичета, аз съм жената с перата. Значи съм кралицата на курника. Нивото на селяния у християна просто удари тъпометъра и го щупи и го пръсна на малки частици, които се разхвърчаха. Леле, много дръска тази дама с червеното. Християна е изключително темпераментно момиче. Да, шумна е, но в нея прозира такава доброта. И това много ми харесва.